Ивайло завършва 7-ми клас в средно училище Васил Левски. Казва, че изпитът не го затруднил особено, но пък усилено се готвил повече от месец. Достатъчно ли е, за да се справиш добре? Мисля, че да. Каква оценка си поставяш ти сам? Мисля, че петица или шестица, предполагам. Момчето дължи добрата си подготовка и на баба си, която всеки ден му помагала с уроците, а днес с нетърпение го очакваше пред училището. Той при мен учи. Не ходи на занимаване, а при мен учи. Трудно ли е да се занимаваш с ученик? Е, трудно. Как? То ми е професия на мен. Аз 30 години с ученици занимавах. Тестът включваше 26 задачи. Последната е преразказ на неизучаван художествен текст, като тя се оказа най-трудна за седмокласниците, наред с задачата да тълкуват думи и изрази. Защото трябва да напишем какво внушават думите, а тя ми е най-трудна. Защо? Не разбираш значението на думите ли? Да. Защо вече си седми клас? Би трябвало тези неща да си ги освоил. Не знам. Не съм се подготвил за тази задача. Трябва да размисляш много. Трябва да измислиш синоними и много думи и затова е трудно. Защото не можех да се сетя кое точно мога да използвам, за да го разтълкувам. Иначе всичките други задачи бяха добре и си мисля, следя, че съм се справил. Трябва да пишем. Много трябваше да пишем заради. Днес на изпит по български език и литература се явиха и десетокласниците. Той е особено важен за тези от обединените училища, защото чрез него учениците могат да продължат в 11 и 12 клас. За седмокласниците пък малката матура е вход за гимназиите. Затова я определят като стресова за тях. От началото да, но след това, като видим, че задачите не са толкова трудни, се успокояват. Резултатите от двата изпита ще станат ясни до 28 юни.